прокуратурата уличи български генерал от резерва за руски шпионин и сега от външно министерство предстои изявление. Да видим и чуем. Както знаете, компетентните държавни органи уведомиха в рамките на днешния ден министъра на външните работи госпожа Теодора Генчовска за събрани доказателства за извършена разузнавателна дейност от страна на граждани на Руската федерация, ползващи се с дипломатически имунитет. Те са осъществявали нерегламентирана разузнавателна дейност, несъвместима с дипломатическия им статут на територията на Република България. Във връзка с това в Министерството на външните работи бе привикан посланикът на Руската федерация у нас Елеонора Митрофанова, за да й бъдат връчени две ноти. Тя не прие с аргумента, че е извън София. Нотите бяха връчени преди минути на Филип Воскресенски, дипломат от посолството на Руската федерация. С първата нота се уведомява руската страна, че България обявява за персона нон грата двама дипломатически служители на руското посолство у нас. Те имат 48 часа, за да напуснат страната. А с втората нота, че Министерството на външните работи остро протестира срещу публикации на посолството на Руската федерация в информационното пространство през последните дни с обидни квалификации и внушения спрямо Република България и нейните съюзници. Тези послания са в пълно противоречие с многократното декларирани от самото посолство и неговото ръководство политика и отношение на уважение и сътрудничество с Република България. Използваният от посолството език е несъвместим с дипломатическата практика и обществени норми и представлява недвусмислена обида към Република България в качеството и на страна на акредитация. Настояваме посолството незабавно да премахне въпросните публикации и да поднесе извинения по съответния ред. Ако имате някакви доуточняващи въпроси, заповядайте. Един въпрос. Хората в Украйна могат да продължават да разчитат на Министерството на външните работи и като цяло на българската държава, че продължава да оказва необходимото съдействие и тези, които останаха, да намерим начин да бъдат изведени. Знаете, че рано тази сутрин външният министър посрещна нашите сънародници, които бяха евакуирани от Киев. Близо 4 автобуса бяха на българо-румънската граница, около 200 души български граждани, украинци, арменци от Република Северна Македония. Тези от тях, които не успяха да тръгнат с тези автобуси, ще се направи нов опит през следващите дни да се организира още една такава акция. От днешния ден знаете, че пуснахме актуално съобщение на интернет страницата на Външно министерство, че в рамките на днешния ден препоръчваме на нашите сънародници в Одеса да останат по домовете си или да отидат в най-близките бомбоубежища, тъй като получихме оперативна информация, която предполагаше, че в рамките на днешния ден в окръга са възможни различни атаки. Това е информацията, която мога да ви дам към този момент. Благодаря ви. Гледахте изявление на директора на прес-центъра на Министерството на външните работи Митко Димитров. Отзад напред обобщавам много накратко. Българите, които искат да бъдат евакуирани от Украйна, конкретно Киев и Одеса, могат да разчитат на ситуационния център тук в Министерството на външните работи, защото, както знаете, дипломатическите ни мисии там вече бяха евакуирани. И основната тема, по която беше дадено това изявление, първо прокуратурата уличи българския генерал от резерва за руски шпионин. Той е шпионирал в полза на Русия, като предавал тайните на Европейския съюз и НАТО на руското посолство. Прокуратурата съответно уведомила по каналния ред Министерството на външните работи за цялото това разследване и
Две послания бяха отправени току-що от страна на Министерството на външните работи към руското посолство, тъй като те не са могли да връчат лично нотите на руската посланичка в България. Тя се извинила, че не е в София, но все пак са ги връчили на друго отговорно лице. Та двете послания са... От една страна двама души от руското посолство са обявени за персона на анграта, което означава, в България, което означава, че трябва да напуснат страната ни веднага. И другото е възражение към руското посолство за публикации, направени с груб тон и обиди директни към България и нейните съюзници. Подробностите, разбира се, ще научите в новините по света и у нас, които започват след по-малко от половин час.